Здравейте ме, моите шушони! Тъй като Петровката по някой път е доста заблеян и съм забравил да си направя интро на сесията, сега ви говоря отгоре върху клипа, за да ви обясня подробности около нея. Сесията съм е започнал с депозит 180 лева плюс лоялити бонуса 135 лева, който си го дават в понеделник, ако предната седмица нали си играл по-често. Предната седмица не можех да играя много често, тая седмица също няма да мога да играя много често. То може би да ви кажа като цяло личен избор, защото искам малко да си намаля играта като цяло. И затова и в момента не качвам толкова често, въпреки че качил съм реално преди 4 дена. Днеска е вторник, в сряда ще гледате вече тази сесия. Получи се доста готина, поне на мен лично супер много ми хареса. Няма да ви казвам какъв е края, защото абе, яка стана. Айде хора, стискайте ми палци, т.е. просто приятно гледане ви желая. Ей, гледай бе, айде бе, хайде още едно червено там бе. Едно червено горе, дай, какво ще стане толкова? Ей, по две беше цялата, по две или по три беше, не знам ако е цял екран. А така. Днеска съм на кеф, да ви кажа. Много нещо ми е кеф. Не знам що така. Мани. Не ще да коментирам изобщо. Еба, ти то не стига човек да... Опа, добре. А така. Дай да не приключваме, че направим бактиса вече, бе. Не съм и крал колко време. Нещо трябва да теж си мисля. Апа, добре. Аз спрях. Много съм добър. Хо-хо. Оп, ай, за малко пак екранче, но нищо и така е супер. На намалени линии тая игра много ми харесва. Въпреки, че като зарчета май я играя за втори път. Не мисля, че съм... О, добре, цяло екранче. Което си е доста слабо. Но така, доста често дава линии, което за сега е добре. Ух, за малко пак цял екран. Мали. Тя бай, тая не е път. Няма една силен символ, тук няма. Ема нищо, пък дигна до сега. Както не са много силни символите, лека по лека, цъпър, дигна ги. Добре, с 100 ли, последните 100 влязох тук, до сега беше някакъв зверски ад. Зверски ад беше. Да, но продължава все така. А така, взема, махам май вече. Тук е някакво nice win, че даде хора на Vegas Night. И три врътки с златния символ там, който се пада отзад. Айде! И скатер ни трябва. Този скатер с златния символ в комбинация е перфектната работа. Маскатера нещо го нема. Но пак, че златен символ даде. Както виждате парите. Опа. Как и продължава така от 70 ги продължи? Много странно. Парите пак бяха към края, но сега добре. Тази пак върна обратно. Очертава се много трудна сесия. Ако ще играем пак така дигане, смъкване, искам само дигане. Добре. На 300. На 300 ще я махна. Поне тя върна малко. Айде! О, 3! Много съм загубен, хора. Спрях да раззаписвам рекордера. Чакайте пак да проверя сега. Та хванах го и се панирах. И викам, чакай да пусна да записвам. Веднага, нали, бързам, пък това го спрях. Добре, тук съм вече. Айде, 3 на 4 лева врътката, като на 20 линии. По принцип е 6 лева на 30 линии, ама... Нали, не можем да играем на повече от 5 лева, когато си с бонус. О, добре, има петичка. Айде, не се излагай. Ти си ни шанса. И хора, с последните 22 лева, с последните пари. Не знам, добре, че я влязох. Да. Добре, че я влязох.
Нещо викам, бе, що не са върнат тези амазонки, така говориха ми, бе. О, айде, бе, дай го екрана, бе. Аз дето това ми е топ от топ 3 мразена игра ми амазонките. Райза ми е на първо място, знаете, тая ми е топ 3. Ама днеска па се разписва. Един път е ме дигна с 200 лева, от 100 до 300, и сега от 22 до колко не знам. Май като гледам пак 300 ще направи. Абе, днеска ма кефи. Ама тея са зарчета. Те, лао, две, няма ли един път да ги видим на екран, бе? Та, па ще взема за риби. Та, простата игра. Да ви кажа и 100 лева да беше писала, пак щях да бъда доволен. Само и знам да не привършваме. Но така не мога да се наиграе човек, дете се вика. Така, ми много добре. Много добре, почти 100 екс имаме. Ами се вземеме, помъчим, викам още малко. Поне така да е закръгля леко, може пък да вземе се от прищи нещо случайно. Айде. О, дай пак. О-хо! Куци стана, бе! Куци стана, бе! Яшабана, бе! Ей. Дали го пак, бе, хора! Ей, това закръглянето някой път е голям кеф. Много често е така, като реша да закръгля някой игра, тя вземе, че го дава пак. Е, за това закръглям винаги. Някои хора се ме питат... Често се е случвало, айде, не е много често, но често се е случвало хора да питат, нали, защо закръглям игрите. Ами така ми е кеф нещо, не знам. И много често случаи, когато съм... О, добре. Много чести случаи, когато съм закръглял дадена игра, тя реши да ми даде още един скатер или вземе направи някаква... Ау, почти пак цял екран. Или вземе пак направи някоя голяма печалба. Дай да видим тоя лаут до края един път, бе. Така че аз си ги закръглям. Ма който както иска да си играе. Екран от амазонките. Ай, продължи, бе. Разпъни го малко. Че и пак даде 30 вратки. Смятай за колко отрицателно време. Значи тая игра днеска е гореща. Тая е гореща, мокра и тиче. Тиче. Браво нея. Ей, това е. Да мразиш някоя игра толкова много, пък тя да ти даде. Аз за това си играя като цяло всичко. Защото не се знае къде ще кацнем птичката. Просто не е ясно. Вим една невинена сесия, дали ще върви. Днеска съм на кола от бутилка. Една 2 литрова бутилка надигам тук. Мързима да си взема чаша. Айде! Добре, пак 300. Супер си. И има пак за закръгляне малко. Пей, тая игра да не очакваш. Така, значи, на 6 точки на закръглям и отиваме на следващо. Търм-пърм-пърм. Аре, дай го пак, ма. Хора, хвахме с катера на Ancient Egypt. Класическата версия. Ай сега. Не знам защо искам Клеото. Клеопатрата да ми се падне. Тя нещо много рядко се пада като цяло. Асака ми е премиум. Браво, защото така не го харесвам този Асака. Наистина ми е като премиум. Като фана Асака имам чувство, че съм фанал Клеопатра. Ма във всяка една игра е така. Не го харесвам този Асака и не го харесвам. Тъй да е труден, гледай го. Тъй да е труден. Тройката е зор тук. Не бе, дуй да Асака е бати тъпнята. Айде поне с катер дай още един. И скатер няма, да. Каса излъга, да направиш четворка, не знам. Каса излъга. Добре. Аз си дадох, колко и дадох. О, и тройка още една. 70 лева изявах, тя ми даде 140. Доволно, 160 вече и 70 близо. Айде пак още на четворка трябваше.
Бре, 50x го има горе-долу. При прагматика се имаме една врътка такава плюсова. Все си мисля, че някак деветата врътка я усещам като край. Лимби, брат ми! Ти си! Аре, Лимпони! Е, сега им разкажи играта. На 5 лева врътката, но на 5 линии. Правя тук едни схеми, аз сменям линии, винаги съм взял тук от скоро време, все едни линии сменям, ходя напред-назад. Иначе 10 лева врътката един вид, ама на 5 линии си е 5. Правя... Поп исках, ама дама. Айде, една врътка цял екран, нищо друго неща. Една врътка само. Добре. Фанахме го екрана. Чи и първа врътка, това път не го чаха от първа врътка. Стоп 700 трябва да бъде. А, не бе, ние сме на 5 линии. Стоп 500 лет трябва да бъде. Добре, още един екран ще може ли? Първия го поръчахме, дай го и втори. А, скатър. А, четвърка от пича има. О, пича 100 лева и той. Добре. Айде и още един екран. Знам, че можеш. Щом първа врътка го даде екрана, към последната трябва да дадеш още един смисля. Лимпи си. Имаше един период, дето се подиграваше много той с мене, но пак се върна в играта. Ало, добре, четвърка. Лимпони, брат ми, много те уважавам, да знаеш. Много. Браво. Лимпони ни оправи сесията. Леле, 22 лева бяхме стигнали. 22 лева бяхме стигнали. Смятай. Огън сме. Сега. Го мъча още малко, Лимпони. Даже 100 лева ще му дам. Доживях, бе. Доживях ги тези турбички, бе. Дайте да видим сега. Много са зверски. Малко парите в турбичките не са кой знае какво. Множителите ни трябват общо взето. Много искам минор с множители. Поне минор и няколко много. 5, 6, 7, 8, 7. Лоши турбички. Много 28 лева. Айде, множител. Множител. Добре, поръчахме го. Айде още един множител. Не, някакво по-голям множител, нещо по 3, по 5. Множител. Добре, и това го поръчахме. Един множител по 3 искам буде. Айде, по 3 сега множител. Ей, не мога поръчвам цял ден. Поръчвам, ама тя се спира. По едно време затварят бара и край. Няма. То, супер сме. Да, перфектно. Ей, от колко време ги бях фащал тези труби? Направо вече бях като мираж. Направо като мираж бяха. Все като снимам само бонуси, защото то нищо друго не дава освен бонуса. Ма вече добре хванахме и турбите. Айде, тук е закръглям малко и отиваме на следващата. О, айде бонуса. Айде бонуса, де. Не, кой знае какво. Можеш. Хайде. Нема. А, добре. Още малко трябваше сливаци и щеше да има кой. Е краляна. Сливите. Ей, кой? Е краляна. Сливите. Ей. Хора, хванах тук няколко линейки от клеото в Egypt Sky. 100 лева писа. Доволно. Сега ще мъчим и с катера. И то не съм го виждал от сума ти време. Надявам се да го видим тая сесия. Ще поседя малко тук. Стискайте палци, кот стане. Хубаво го нареди, бе. Добре. От пича има петица. Тоест вампира от мацката има две петици. Добре, стой нещо, екс. За базова игра много добре. Така, сега останахме и с катера да хванем и ще сме предоволни. Супер лайт хора, на ход сафари. Среда. Айде среда, бе. Ей, среда? Не, щеш. Трябва хора да е... О, той има от предната врътка. Да, има голям лаут. Супер, пак стана начи. Общо взето трябва вълка, не вълк бе, лъва, да бъде по средата, че го разпространява на цяла колона. И става много... О, петица. И става много яко, ама... Ще я мъча още. Пак супер лаут хора, тая май се подмокри. Айде среда. А така, среда. Ей, среда бе. Аре бе. Ей, не ще. Но върза, какво върза? Четворки. Да.
Нищо особено. Нещо супер лао да се е раздранчал, дет се вика. Почна го пуска, ще я мъча тази още. Да много фанем пак. Петица! Супер стана! Перфектно! Базова! Е, това ме кефе да тая игра, че и базовата може да даде. Добре, мокра е. Официално мокра. Тече! Супер лаут пак! Аре, среда! Среда? Аре, без те среди много трудни. Това среда. И... не знам. Мато от предната врътка пак има... супер сме! От предната врътка имаше голям лаут. Какво говориш? Тая игра по-уде и тя. Тая игра по-уде. Добре, тука нема излизане. Супер лаутовете като цяло не са толкова лесни. Абе, не са и трудни, ама не са лесни. Риска трефанахме. Не, тая игра по-уде наистина. Така, днеска май вече втора мокра. С амазонките и тази. Днеска има мокри явно. Само, че то като цяло скатера на тази е малко тъпа. Ей, че не продължи до края. Скатера не го харесвам особено. Базовата е там е. С този супер лаут е страшно нещо. Това е между другото една от първите прагматик игри, която съм играл някога. Тя е доста стара. Но има потенциал. Има си. Какво стана? Колко въртки? Една. Пак не писа зле. Аз принципно от скатера не мога да видя и 5x. Доста е зле като цяло, но... добре. До сега сме перфектни. Продължаваме. Не мога остава игра. Казвам ви пак супер лава. Среда. Ай сега среда. Среда, бе. Горе. Добре. Петица лаут. 50 ля е лауда. Ама ако бяха всичките, представили си каква красота ще е цял екран на това нещо. Ще е толкова красиво. Просто... за какво въртят тук, бе? Оп! 3 лауда хванахме малко тук. Добре. Включвам... Как тръгна? Тъкмо ще казвам, че се включвам да ви кажа, че тук сега работа тръгна надолу, но май се върнахме. Ей, тук доживях, ви казвам. Корала да даде скатер. Та, пък колко време не ми е давал скатер. Айде да видим. На 1.75, което е 2.50, ама на 7 линии. 1.75. Айде. 15 по 3. Много искам да видя 5 лауда в линия, бе. Страшна работа е. Не знам дали ще ми... Не знам дали ще ми се случи някога изобщо. Някой от вас вече са ми пращали 5 лауда в линия. Мисля, че 2000 ексов ли бяха. Не знам, ще излъжа и аз точно не знам колко са. Ма много е. Гледай бе, що съм на 7 линии. Имаме петица валета, но долу имаше 4 рибки, които ако бях на 10 линии, щеше да ги върже. И щеше да бъде още по-зловещо, но... и така е добре, защото петица валета също са трудни като цяло. Пак скатер! Скатер, че се оплюх целия. Няма го. Какво за разплюх, бе? Много се напанах нещо. Доволен съм да ви кажа, защото тук скатер не мога да видя от много дълго време. Доволен съм. Хора, закръглях я! И на 3.50 го даде пак. Сега ще вкарам нов термин. Потенциално мокра. Не е още официално мокра. Потенциално мокра е. Надявам се да стане официално, но нещо... бати! На 3.50, пак на 7 линии. Пей, как го даде? Аз направо не вярвам това нещо. До тази специално не вярвам. Ама няма никой. За това го даде. Зато и го даде, защото няма никой. Празен скатер, гледай. Леле, че прости. На лев 70 даде 300 лева, гледай. Аре. Добре, даде го пак. Още един. Добре, отгоре беше четвъртия.
подхлъзни се малко. О, ама нещо ми се струва, че ще бъде тъпня. Нещо ми се струва, че ще бъде много тъп скатър. Много празни врътки правиш. Много празни. Я сега да я видим. Ей, пак празна. Ма път 3, 53 да имаш е супер. Айде, айде, айде. Айде. Ти си. Длъжна си. Не си длъжна, каже си длъжна. О, айде бе. А, добре, още един. Четвърти. Бро. То до сега парите ни май са ни само от катери като цяло. Добре, добре. 52 лева са 3 скатера. Ами да, то горе-долу парите са само от скатери. Нещо линиите, лоша работа. Е, сега петица валета да беше направил Славо, че да е страшно. Ей, как се пречкаш с катера, бе. Как ми се пречкаш пред Лауда, бе. Ей го пак. Лауда, с катера ми пречка Лауда. Дай. Той май ще пише колко на лев 75. Айде пак. На лев 75, горе-долу писа май като на 3,50. Същата работа. Ма какво говориш, бе? За 5 врътки да го врътна след това. Айде, пак, пак. Аре, бе. Аре, бе. А, не, перфектно е. Просто е перфектно. Айде. Ей, много върти иначе. Много върти. Аз ще помъча още малко. Ще пробвам още малко, защото нещо има в тази игра. Чакай да бе, никога не ми дава скатер тая, бе. Сега 2 скатера тук за 5 минути. Ооо, супер, дай нещо стигнахме. Право сме, огън, огън. Ей, той закръгленето е страшна работа. Да, даде и петица десятки. Просто перфектно. Какво го... А, не мога пак даде. А, не мога пак даде. Е, вече е официално мокра. Та си капи. Капи, тече и направо не знам какво да говоря с тази. Това не е нормално. Трета игра наистина не е наред. Принципно винаги в една сесия горе-долу има една игра, която нали прави нещо. Ама днеска вече трета игра не е наред. Право бе. Пати. Пати играта. А знаете тази игра колко рядко я снимам. Просто не мога фана с катър на нея. Но сега пък тя се зарцепи. А като цяло често си играя, не е да не играя. Айде! Браво, браво, браво. Ма и днеска закръглянето много ми върви на закръглянето. Тръгна ли да закръглям? Цуп, скатер нещо. Big win, туй, уной. Днеска е огън. Ау, ау, погледни лаудове. Погледни лаудове. Леле, леле, леле. Че не ги върза. Ама това беше зле. Така. Май вече ще я махам. Абе, ще помъча още малко. За 3,50 това беше много зле. Но като цяло се дигна супер игричката. Ма тя си и във водна среда. Каква да е, освен да е мокра? Няма каква друга да бъде. Чакай, че пия! О, даде го добре. Какъв е? Какъв? Какво направи ти, бе? Отде писа 135 лева, бе. 137. А, 67 лева са 4 скатера и явно някакво бисквитка. Бисквитката ще вземем. Някаква линия, някаква е вързала, ама каква е вързала. Така и не... така като стане. Така като... Някой път въртя екрана, но не се оправя играта и трябва е рефрешна.
И като снимам, много ме изнерва това нещо. Мисля, че само при айфоните се случва това. Когато тръгнеш да натискаш копчето по-рязко червеното и ти зумва екрана. Какво избрахме? Бисквитка. И голям секта игри. Вкус се, че не знам. Та, пахична не съм играл. Тук последно време много почвах да играя. Пахична я харесах преди, тази тя ми беше топ паназена. А сега цепих от игране, да ви кажа. Айде, пак скатър. То при тая традиция. Тя често ги дава така по два, по три. И после почва едно затишие пред буря. Тоест, затишие без буря. Но така често ги дава. Този път взехме кафето. Джезвето по-скоро. Аре, джезве! Някой беше им прати, че е хванал цял екран. Зверско яко. Цял екран лаудове си е страшната работа тук. Трябваше ни екрана саци поне. Много сек, много нещо. Тук линиите поудеват. Добре, този не беше толкова добре, колкото предния, но пак че го даде. Продължаваме тук, закръгляме на някъде, ама колко ще закръгляме? О, то. Айде, де. А, кештайн. А, 47 лева, добре. Не дай да скатера, ама пак дай дам някакъв бигуин, не е безич. Хора, хвахме скатера на Ацтек Глори. Пези се Асак, дано само да ни се падне Асак. Всичко друго искам, масак само неща. Няма да е силен. Оф. Оф, Асак. Асака ми е премиум, де му викам аз. Викам, за какво върти? Не можах да викам за Асаци или върти, той въртял за скатър. От кога върти за Асаци? Гледай бе, трябваше или Асак или скатър. Едно от двете трябваше да фърли. Нито едно от двете не фърли. Пак ти бе. Пак че написа четворката на Асак простия. Защото имам хай... Айде сега вече. Айде сега. А, така. Сега трябваше или Асак или скатър, този път поне скатъра го фърли. А, имаме и петица, вале. Това не го видях. Поздравления, вие спечелихте допълнителни 10 свободни игри. Благодаря ти. Айде пак скатер или петица Асак. Ух, как хубаво тръгваш. Айде, дай го този екран, бе. Тройки. Айде! Не, труден Асака. Ма ние 100 екси имаме вече. Супер сме. 100 екси имаме, спокойно е. Въпреки, че баланса пак тръгна да пада. И последна, айде. Тая нещо не усещам, дори не мисля да я закръглям. Ама не ще си я закръгля. Днеска ми върви закръглянето. Опа да стане нещо. Ай хора, и Версая го даде. Версо. Само не Асак, знаеш ми процедурата. Асак неща, всичко друго давай. Ей, натам отива. А, добре, каляска. Хора, нали помните какво стана на девета врътка на каляските? Девета врътка си спрях цял екран каляски. Това ще има го повтарям сега всеки път, като влезем в скатер на Версая. Всеки път ще го казвам. Девета врътка, цял екран на каляски си спрях. Няма да го забравя. Първия ми премиум екран. Сега ще спрем и девета врътка да видим какво ще стане. Ще спра пак девета врътка. Седма.
За да им спрем пак цял екран. Девета врътка е огън. Девета врътка наистина е огън. Добре, четворка каляски. Ей, за малко още една четворка. Е, девета врътка е много хуба. Значи от тук на сета девета е спирам винаги. Поне на тая игра. Добре, тук се получи много добре с Версо. Аз мислех, че Версо няма да ми дава тук следващите няколко месеца. Маймуната се появи, хора. Не можах да го хвана на време. А, мислех, че е бонуса, ама той... То, който едно от двете да се падне... Не съм много фен. Като цяло, ама сега ще видим кой ще стане. Още тая игра. Това защо бонусите се зареждат? Ти като видя този надпис, хич не ми харесва тая работа. Как се чебе, ще кажеш да играя на стария лаптоп, дей. Ту съм на телефона и си чек, гледай какво нещо. Някои игри на това, на прагматика цяло почнаха да се кът доста. До... Една врътка. До хаоса ми се че. Та спирате в голд турбичките и тя ми се че. Някои тая сега я виждам, че и тя се че. Ще кажеш за някакви тежки игри, бе. Две врати, добре. Не се очертава нищо особено май. Освен ако не вземе, пусне гранда. Той гранда е 700 лева тук само, що така? Гранда е много малък тук, бе. На 3,50 трябва да е поне 3000, си мисля. Това пък за първи път го забелязвам. Колко време играе тази игра? Найс, Уинче. Еми, сега ще видим какво ще правим. Fortune Spell, хора! Скатера! Айде, коньо! Дай ми коньо! Всичко без съсак. Всичко без съсак. Пак ли бе? Защо е то съсак, бе? Днес какво става? Трета игра ми дава съсак. Аз май като почнах да го повтарям, че не искам асак, сега нарочно ми го дава. Трета подобна игра ми дава асак. Айде пак коня. Тройка. Добре. Айде още една четворка поне и сме доволни. Айде, коню! Коню! Коню, бе, и коню! Айде вече! Длъжен! 100%! Даде го! Сигурен съм! Сигурен си? Друг път. Стой 19, добре! Така, когато ходим да играем вече, бе, те ги минах всичките. Клеопатра я минах, ма не даде. Ей, хора, хвахме скатера на трите нимфи. Сега видим какво ще бъде. Тя нещо като кофи меджик общо. Взето бялата нимфа. Не, бялата. И тя по същия начин, бялата нимфа се става цял лаут. Трябват ни 5 бели нимфи за цялия храм, лаудове. Никога не мога да стане това. Направо не ми се вярва да стане някой ден това. Виждал съм го, де. Не на мене, хора на вас. От вас съм го виждал, но на мен не ми се е случвало още. То ще е зверското нещо, ако стане. Че забиваш. Нещо... Та бялата нимфа, нещо калпавата избрахме май. А, айде дами накрая, дами. Няма ги викам повече. Днес каквото викам не ще да даде.
Колко? 117. Правяше някой друг вратка тук и отивам на следващата. О, хора, пак го даде. Закръглях си я на 3. Закръглях си я на 1600, на 3 пак го даде. Сега, хайде, вече по-добре да е. Мисля, че май преобърнат бонус сам, че да ви кажа. Трябва да проверя. Последната първа беше на 92%. И мисля, че вече трябва да е готов. Тук всичко, което ми дойде, ще е почти горница. Мисля, че трябва да е 99% бонус. Нещо от този род. Ако не е превъртян, де. Но добре, бе, получи се доста добре. И доста подмокрени игра имаше. Супер беше. За какво въртиш? Не разбирам. А, да. Чакайте, че гледам върти и се чужа. А че пато и за какво върти? Аз съм избрал синята нимфа. И си мисля, че пак сме на бялата нимфа. И се чужа, викам, то екран нещо се побърка да върти. Е, добре, добре. О, супер сме. Е, ще има за игра още. Ба 1500 ще сложа граница, ще го поджигам някъде още. Още малко ще поиграем. Те и по-дългичка да стане сесията. Така, перфе. Хора, хвахме скатер и на Tesla Power. Матураната ще си избера. Да я ви мац къде го обрей. Айде, мацка ти си. Аз не, май съм снимал един път. Беше ме дигнала много зловещо един път. Пак с последните пари. От тогава май не съм е влизал. Ако се падне, сега си избрахме символ мацката. Ако тя се падне, която нещо я няма изобщо. Но ако се падне, прави цяла колона лаудове. И колкото повече мацки, повече колони лаудове, повече кеф. И сме огън. Ама 10-та врътка тая нема. То май винаги колко повече мацки е по-голям кеф, като замисля. Това не съм го казал, трябва да го изрежда. Сега, петица, откъде е тази петица? Криви, криви ги вързва тук, ама то сме 100 линии за това така. Ао, ти се появи, бе, маци. Ай, поне да беше дала и поповете до края. А, тук съм фащал джакпота, да. Аре, патенцето отзад, де. Аре, де. А, ти ме изнерви вече, бе. Хиляда пъти го въртиш, бе. Какво правиш, бе? Хиляда пъти е въртна тая патка просто. Айде, патенцето отзад, бе. Аре, бе. Не, няма тая патка. Праш, откача. Аре, патката отзад я свършваме, бе, човек. Няма. Право, какво става тук, бе? Така, хора, включвам се да ви кажа, че приключваме. Както ви казах, граница оставаме на 1500. Тук влизам да довърша, т.е. на 1600 я почнах тази. Нещо май, работата не отива на добре, както... Стой. Може и да отиде на добре. Ще видим какво ще бъде. Абе, ако стане нещо, ще се включа. Но можех да игля още доста по-рано, все пак бяхме преобърнали бонуса, но викам, аз ще помъча за малко по-дълга сесия, ама като се преобърнах бонуса и се спря. Какво такова, благодаря ви, хора, че за поредна сесия бяхте с мен. Надявам се тази сесия да ви е харесала, лимон джак. Надявам се тази сесия ви е харесала, на мен ви беше изключително приятно, надявам се и на вас. И да, късмет и успех желая, това бях аз, Петров Соц, и до следващия път.